Добър ден на всички! Току-що на заседание на Министерския съвет приехме Националния план за вакциниране срещу COVID-19 в Република България. Ще помоля нашите сътрудници да го раздадат на всички представители на средствата за масова информация, за да стигне максимално бързо до българските граждани. Националният план на Република България за вакциниране срещу COVID-19 е разработен от работна група съгласно моя заповед с участието на специалисти от Министерство на здравеопазването, регионалните здравни инспекции, Изпълнителна агенция по лекарствата, водещи медицински специалисти, Български лекарски съюз, Български зъболекарски съюз, Български фармацевтичен съюз и други. Използвани са указанията на Световната здравна организация, планове на държави членки на Европейския съюз, Германия, Франция, Италия, Англия и някои щати на Съединените американски щати, като щата Илинойс. Той е съобразен с особеностите на българското здравеопазване, територия, инфраструктура. Планът е динамичен, подготвен за адекватна промяна в зависимост от конкретната обстановка. В настоящият план, уважаеми колеги, са разработени и показани компонентите и заинтересованите страни, имащи отношение към вакцинацията на COVID-19. Дадени са в таблица, в която е извършен общият преглед. Даден е общия преглед на ваксините срещу COVID-19 и разработването на ваксините по фази. Планът представя преглед на ваксините в процес на разработване по информация на производителите към ноември 2020 година. Разрешенията за употреба на ваксина срещу COVID-19 са описани като процедура. Препоръките за провеждане на имунизация, като за целта за изработването на този план и неговото въвеждане в изпълнение, създаваме Национален вакцинационен щаб с председател професор Красимир Гигов, както обявихме. В този план сме разработили фазите последователно за вакциниране на българските граждани по таргетни групи. Първата фаза попадат медицински персонал на лечебни заведения за извънболнична и болнична помощ, медицински специалисти по здравни грижи, лекари по дентална медицина, фармацевти, помощник фармацевти и друг помощен персонал. Лицата са поставени под висок риск от заразяване с COVID-19 и могат да предават инфекцията на рискови групи от населението. Имунизирането им ще позволи те да продължат да изпълняват професионалните си ангажименти. Очакван брой подлежащи за вакцинация от тази таргетна група 243 600 лица, от които 30 000 лекари, 10 000 лекари по дентална медицина, 46 000 професионалисти по здравни грижи, 6 600 магистър фармацевти, 2 000 помощник фармацевти и 150 000 помощен персонал. В зависимост от представеният брой ваксини, директорите на РЗИ ще уточнят броя на подлежащите за имунизация контингенти. Пак държа да подчертая, че всички български граждани, в която и от таргетните групи да попадат, вакцинирането за тях ще бъде доброволно, след ясно изразено желание от тях да направят това и след ясно подписано информирано съгласие за ваксината, която те ще си изберат да им бъде поставена. Втора фаза попадат потребители и персонал на социални институции, педагогически специалисти, българските учители и персонал на ферми за отглеждане на норки. Очакваният брой подлежащи в тази група са 112 080 лица, от които в социални институции 15 000 домуващи и 8 000 персонал, педагогически специалисти 89 000, персонал на ферми за отглеждане на норки 80 лица. В трета фаза попадат служителите, участващи в поддържането на функционирането на основни за обществения живот дейности. Давам пример, кои подлежат на вакцинация. Да кажем, структурите в системата на ВИК са в такава критична инфраструктура, защото ако служителите от тази критична инфраструктура, голяма част от тях се разболеят, поставяме под съмнение възможността за снабдяване с вода на българските граждани.
Очакван брой подлежащи в тази група ще бъдат по предварително изготвени списъци, съобразени с желанията на хората, попадащи в тази група. Четвърта фаза. Възрастни хора на и над 65 годишна възрасти и лица с придружаващи хронични заболявания поради по-тежкото протичане на заболяването и по-високият риск от развитие на осложнение и смъртен изход. В това число имунокомпрометирани или лица с вторични имунни дефицити. Очакван брой подлежащи 1 милион и 800. Над 65 години са 1 милион и 500 000 лица, между 45 и 65 години 1 950 000 лица, 15% от това население са 300 000 лица. Фаза 5. Уязвими групи от населението поради високия епидемиологичен риск от инфектиране, свързан с условията и начина им на живот. Имунизацията срещу COVID-19 на тези целеви групи ще се извършват по предварително изготвени списъци. Тези фази и обхвата на лицата, които попадат в тях, са изготвени в тясна координация и след консултация с експертните съвети към Министерството на здравеопазването, където попадат уважавани български лекари и специалисти с доказан професионален опит в областта на имунологията, в областта на вирусологията, в областта на инфекциозните болести и в областта на епидемиологията. Продължавам по плана. В плана е показана производството и доставката на ваксини. Индикативното райониране на страната за доставки на ваксини може да отворите на страница 11. Решихме страната да бъде разделена на 6 региона. По първоначален план бяха 7, решихме да бъдат 6, като седмия регион, който предлагахме в началото, беше да бъде София-град, но решихме София-град да попадне в четвърти район, който включва областите София-град, София-област, Перник, Кюстендил, Благоевград. Всеки един от районите, които виждате, има съответния отговорник, като РЗИ, което ще извършва централната логистика на района, за който става въпрос. Район 1, отговорник за изпълнението е РЗИ Враца. Район 2, отговорник за изпълнението е РЗИ Велико Търново. Район 3, отговорник е РЗИ Варна. Район 4, отговорник столична РЗИ. Район 5, отговорник РЗИ Пловдив. Район 6, отговорник РЗИ Бургас. Директорите на съответните РЗИ-та ще бъдат привлечени към Националния вакцинационен щаб под председателството на професор Красимир Гигов и ще работят в тясна колаборация с него по отношение осъществяването на всички логистични връзки, необходими за осигуряването на ваксина и за достигането и до всеки пожелал да се вакцинира български гражданин. На 12-та страница в таблица 3 виждате количествата ваксини, предвидени за европейският вид, по вид ваксина, кои имат договор с Европейската комисия и очакваната оценка от Европейската агенция по лекарствата по дати, с които разполагаме към момента. Описано е разпределението, съхранението и логистиката на ваксините в глава 4 от плана, организиране и провеждането на вакцинацията, като са описани как се идентифицират целевите групи. Разбира се, информираното съгласие е описано как ще се случи, как е разписано то и ясно нормативната уредба чрез подписване на бланка за информирано съгласие по член 87 и 88 от Закона за здравето и разбира се как и къде ще се отразяват направените ваксини срещу COVID-19. Тези всички нормативни изисквания са описани в член 12 от наредба номер 15 от 12 май 2005 за имунизациите в Република България. Описани са какви са целите на комуникацията и обществената информация, какво и как ще бъде финансирането, кой ще осъществява мониторинга на вакциналното покритие, надзор на оценка на безопасността и ефикасността на ваксините срещу COVID-19, как ще се прави. На последно място е описано международната координация и сътрудничество. Държа да кажа, че настоящият план е версия 0.1 с дата 4 декември 2020 година и е със срок на действие до изтичане на сключените чрез Европейската комисия договори. При промяна на фактите и обстоятелствата, планът подлежи на актуализация. Какво имам предвид? Тогава, когато бъдат ясни и одобрени след препоръките на Европейската агенция по лекарствата ваксините, когато бъдат утвърдени кратките характеристики на продукта, когато бъдат
ясни отговорите на много въпроси, които се задаваме в момента по отношение на целеви групи, подходящи лица за имунизация, показания, противопоказания, възрастови ограничения, подходящи за група без хронични заболявания, подходящи за група с хронични заболявания, подходящи за деца, т.е. граждани под 18 годишна възраст, тогава този план ще претърпи корекция и ще бъде доразработен съгласно кратките характеристики на продуктите на всяка една от ваксините. По плана е това. Предлагам професор Гигов да ви представи състава на Националният вакцинационен щаб, а след това доцент Кунчев ще ви даде и ясни данни за епидемиологичната обстановка в страната. Заповядайте, професор Гигов. Добре, господин министър, уважаеми дами и господа, както чухте националния план, но за неговото реализиране е необходимо да се конкретизират задачите, да се координират и в тази връзка Националният щаб отговаря за изпълнението на националния план. В тази връзка е създаден Национален щаб, в който влизат съобразителни с много фактори в това отношение. Влиза здравен инспектор, държавният здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Освен това, влизат представители на Министерството на вътрешните работи, главен комисар Стоян Темелакиев, заместник главен секретар, полковник доцент Андрей Галев, началник на научно-приложен център по военна епидемиология и хигиена в структурата на Военно-медицинска академия, Богдан Кирилов, изпълнителен директор на изпълнителната агенция по лекарствата, доктор Страшимир Генев, директор на дирекция болнична медицинска помощ в Националната здравноосигурителна каса, доктор Николай Брънзалов, заместник-председател на управителя съвет на Българския лекарски съюз, доктор Галин Каменов, епидемиолог на Националния център по заразни и паразитни болести, доктор Румен Кофинов, управител на Булбио, доктор Кремена Пармакова, началник отдел на зона за заразните болести и профилактика в дирекция здравен контрол в Министерството на здравеопазването, доктор Цветелюба Генкова, началник отдел на дирекция медицински дейности в Министерството на здравеопазването, доктор Данчо Пенчев, директор на Столична регионална здравна инспекция, професор доктор Мариана Муржева, главен координатор на експертния съвет по медицинската специалност клинична имунология. Първото съвещание на щаба ще бъде днес в 3 часа. Основно целите и задачи ще бъдат, на щаба ще бъдат насочени на две насоки. По отношение на логистиката. Приемане, съхраняване, разпределение, спазване на поставените от компаниите условия за ваксините, прецизиране на броя на очакваните за вакцинация контингенти. Втори момент – осигуряването на самата вакцинация. Първо на тези, които са в непосредствена опасност, тези, които са заразени, които са изразили желание, осигуряване на екипи, осигуряване и на средства, медицински изделия и така нататък. Читаме, че в този състав Националният щаб ще изпълни поставените му задачи. Освен това, в правилника за неговото действие, той има всеки момент право и задължението да се консултира с определени специалисти в определени области. Не само в областта на здравеопазването, но в областта на всички останали структури. Много от моменти, които са разгледани в щаба, са консултирани с професионалните, съсловни организации и с други структури, които имат отношение по въпроса. Завърши. Благодаря на професор Гигов. За да е успешна една мисия, а именно изправянето на цялата българска държава срещу COVID-19, трябва ясно да бъдат представени целите и да бъдат ясно определени хората, които носят отговорността за това. Осъзнавайки цялата отговорност, сме привлекли в Националния вакцинационен щаб всички възможни организации, които са съмишленици и професионалните такива, като българският представител на Българският лекарски съюз, ще бъдат привлечени представители на Българската асоциация на професионалистите по здравни грижи, на българските фармацевти, на българските заболекари, на които искам още веднъж да изкажа личните благодарности на цялата държава към тях за това, че от началото на епидемията до ден днешен стоят на работните си места и дават всичко от себе си, за да се справим успешно с епидемията. Доцент Кунчев. Благодаря. Ще бъда съвсем кратък. Не, че няма какво да съобщим, но
положителните промени са в така, толкова начална фаза и толкова крехки, че не смеем да се зарадваме, казано директно. Но има първи признаци. Първо, България слезе с едно място надолу по заболеваемост и за изтекли се 14 дена от 11-то отиде на 12-то място в Европейския съюз. 14-дневната заболяемост за пръв път от няколко седмици спадна под 600 и е 591 на 100 000. За съжаление, все още 14-дневната смъртност е висока и по този показател сме на първо място. 14-дневната заболяемост, всъщност това е показателя, към който се стремяхме, не знам доколко се вижда. А това плато, което имаме от една седмица, вече има леко движение надолу. Пак казвам, много е рано да се правят изводи. Аз съм убеден, че разпоредените мерки ще дадат още по-добри резултати, стига да ги спазваме. И като обобщена картина за страната, появи се и първата област, която излезе от червената зона и попадна в оранжевата. Това е област Кърджали. И само за сведение ще ви кажа, че разликите дори в територия малка като България са значителни и заболеваемостта, да кажем, в Габрово е 11 пъти по-голяма от тази в Кърджали. Така че съответните щабове вземат решенията си, да, тази карта е цветна и се вижда по-добре, съответните щабове вземат решенията си на база на реалната ситуация при тях и затова понякога и в строгостта на мерките има разлики между отделните региони. Сега няма да ви занимавам с останалите показатели. Все още показателите за седмичен брой тестове, те са горе-долу едни и същи. За положителност на тестовете последната седмица имаме за пръв път снижение от средно 40-45 през последните две седмици. Тя падна под 40 и се движи между 32-36% положителност. За сега все още нямаме отражение върху броя на хоспитализираните и броя на хората в интензивни отделения, но то е процес, който следва заболеваемостта с някъде 10-14 дена, така че очакваме и там да имаме първите положителни новини. Благодаря. По отношение на излекуваните до настоящия момент, за последната седмица, за 7 дни, те са 12266 човека, а от понеделник до петък са 9362. По отношение на заетостта на леглата, 51% от леглата за неосложнени пациенти към днешна дата са заети, 40% е заетостта на леглата за интензивни грижи. Най-високият процент на заети легла към настоящия момент в страната е в област Шумен 98% и в област Ямбол 89%. Пак държа да подчертая, че в тези две области към предната седмица използваемост заетостта на леглата за неосложнени пациенти беше по-висока. Наблюдаваме известна тенденция към намаляването в тези две области. Въпроси? Здравейте, БГНС! Няколко бързи въпроса. Първият ми въпрос е свързан с това как смятате да проведете имунизациите по време на епидемия, след като в учебниците по епидемиология пише, че такава вакцинация не се прави в такъв период. Това е първият ми въпрос. Вторият ми въпрос е свързан с сигнали, че вакцината е доброволна, но вече излезе авиокомпания, която казва, че няма да допуска пътници на борда си, ако те не са вакцинирани. В този случай, как да защитим свободата на придвижване на българските граждани? Ще има ли нещо в тази посока? И да не стане така, че тя е доброволна, но различни институции и организации ще ни задължат да си я направим. Благодаря. По отношение на учебниците по епидемиология, не знам кой учебник сте гледали и кой го е чел, но това е абсолютно невярно. Напротив, винаги когато започне една епидемия, ако разполагате с вакцинален препарат, защото не за всички заразни болести разполагаме, веднага почват имунизация. Така както го направихме при морбилната епидемия, така както го направихме при вноса на полиомиелит преди 20 години в България и почнахме най-напред в Бургас и Ямбол и Сливен, пък после цялата страна. Тъй, че тук няма никакво разминаване, ползвате препарат в момента, в който той се появи, колкото по-рано по-добре и колкото по-широко, толкова по-добре. Защото ние имаме в момента две алтернативи. Този, който се имунизира, той ще бъде предпазен. Но за себе си. Ако искаме обществото да бъде предпазено, трябва да достигнем 70-75 минимум процента,
което е много трудна задача. И логистично, и като желание на хората да се имунизират. Но ние няма да отстъпим от решението тя да бъде доброволна и да бъде безплатна. Тези две условия ще бъдат твърдо спазени. Сега, разбира се, ще има огромни разлики между това какво ще е покритието, защото ние и за другите имунизации ги имаме тия разлики. Знаете, че България по отношение на сезонния грип е на едно от последните места в Европа години наред с 3-4-5% обхващаемост. Има и други ваксини за рак на маточната шийка, има страни, които се решиха проблема и няма това заболяване. Ние продължаваме се чудим добра ли имунизацията или не, в резултат на което стотици български жени умират всяка година, но тия неща сме говорили много пъти. По отношение на доброволността, да, това е възможно. А не е ли така с другите ваксини? Има хора, които сблъсквам се непрекъснато, които са толкова антиваксинално настроени, че не си правят нито една ваксина на децата. И в момента, в който решат да кандидатстват за зелена карта, отивате за една седмица, правят 15 ваксини. Справедливо ли е? Не знам. Всяка страна и всяка компания има право да се решава. Вероятно ще има и такива, но те няма да са нито решени от нас, нито пък симулирани да правят такова нещо. Решението трябва да се основава на желанието да бъдете предпазени и на убедеността, че това е безопасна мярка. Само едно допълнение. Третата фаза на проучване на ваксините включва прилагането им на минимум 30 000 души. Някъде някои компании ги правят на повече. Като е задължително между тях да има хора от различни етноси, различни възрасти и да са в различни географски райони. Затова в момента знаете, че правят и в Бразилия, и в Африка, и къде ли не. А всички компании, които в момента кандидатстват пред Европейската агенция по лекарствата, са включили задължително хора, които са прекарали заболяването, които имат антитела срещу заболяването, за да се види има ли някакво влияние върху тях. То е ясно от научна гледна точка, че не трябва да има никакви странични действия, но нарочно такъв контингент е включен, за да сме сигурни, че това не носи никакви рискове. Отъпих един въпрос по повод на ваксините, които тук са посочени. Може ли да се задам въпрос? Само за две от тях се казва, че оценката ще бъде през тази година. Едната е до 12, а другата до 29. Какво означава това? Само тези две ваксини ли ще внесем, другите са през 21. И когато получим оценките на другите ваксини, които са 2, 4, 5 на брой, ли ще започнем да ги внасяме или всичко това го внасяме и почваме да го използваме едва когато получим оценката? Какъв е механизма? Добър ден! Прилагането на ваксините ще се случва едва след разрешаването за употреба от Европейската агенция по лекарствата. Всяка една от тези ваксини е в различен етап от развитие на клиничната програма и именно поради това има и разлика в информацията и тя ще бъде актуализирана периодично. На този етап, в най-напреднал етап от клиничната програма са две от ваксините на BioNTech Pfizer и на Moderna. На 30 декември беше подадено заявление от двете компании към Европейската агенция по лекарствата за процедура по разрешаване за употреба. В момента Комитета по лекарствени продукти в хуманната медицина извършва детайлна оценка на информацията, като по информация от Европейската агенция за BioNTech Pfizer оценката ще приключи на 29 декември. След което предстои решението при положително становище на Европейската агенция. Европейската комисия издава разрешение за употреба, което е валидно в всички държави членки. За втората ваксина Moderna, тази оценка се очаква да приключи през месец януари, след което следва същата процедура, като процедурата, която се следва при тези ваксини, е централизирана процедура, при която е ангажиран почти целият експертен капацитет на Европейската агенция в координация с националните регулаторни агенции. Тоест ще бъде извършена действително детайлна, изключително подробна оценка, която ще даде гаранция, че ваксините, които ще бъдат използвани във всички държави членки, отговарят на всички изисквания за качество, ефикасност и безопасност. Това е и най-голямата гаранция за българските граждани, че ще има ранен достъп до тези ваксини. А кога ще бъдат внесени?
Ще бъдат внесени тогава, когато получат разрешително. И в тая връзка, тъй като вероятно ще възникне въпрос, вие разбрахте, че Великобритания реши да започне използването на ваксината на Pfizer преди решението на Европейската агенция по лекарствата. В нашето законодателство и в законодателство на другите страни от Европейския съюз такава възможност няма. А и аз лично не бих я препоръчал. Великобритания има една точка, която казва, че при извънредна ситуация те имат право да издадат така наречената emergency authorization, и то не на ваксината като цяло, а само на първата партида от нея, от 800 000 дози, защото считат, че сега не искам да влизам в подробности, за мен това е по-скоро политическо решение. Ето, вижте, ние излязахме, може да почнем преди вас, но с всички рискове, които то носи. Първият въпрос е свързан как ще се организира логистичния процес при вакцинирането, особено с вакцината на Pfizer и BioNTech, тъй като тя изисква много специфични условия. Тоест не може да бъде замразявана, ако се размрази. На практика, хората ли ще ходят при вакцината или вакцината ще отиде при хората? Следващия ми въпрос е във връзка с как ще се избегне човек да бъде вакциниран, докато е в инкубационния период на COVID-19. Тоест дали ще бъде противопоказно да се постави ваксина, докато си в инкубационен период, ще се тестват ли хората? И третия ми въпрос е на какъв принцип е решено възрастните хора да се вакцинират след служителите във фермите за норки? Благодаря. Може ли аз да добавя, понеже точно по темата за логистиката, Гергана Добрева, канал 3, тук е записано в този документ, че ваксините се доставят в многодозови флакони, но разтворителите, които не са осигурени от производителя, се осигуряват от държавите членки. Как ще се случва? Четири въпроса има, дано не пропуснем някой от тях, ще отговорим на всичките. По отношение на вашия въпрос за допълнителните необходими медицински изделия, държавата членка България има две възможности. Първата възможност е до средата на месец декември. Очакваме да приключи европейската поръчка за доставка на за договаряне на такъв тип изделия, като спринцовки, разтворители, и съответно България да заяви количества там. Ако това не се случи по някакъв тип законови невъзможности, страната ни има готовност да осигури такъв тип спринцовки, шишета за разтваряне, т.е. разтворител и, разбира се, цялата необходима логистика за осигуряването на хладилната верига. По отношение на въпроса ви, свързан с логистиката, запознати сме с детайлите, свързани с осигуряването на цялата хладилна верига. В момента държавата вече разполага, както ви обещах пред до края на тази седмица. Днес в Булбил ще се инсталират два хладилника, в които цялото количество пристигаща първа пратка на ваксината на BioNTech може да бъде настанена в тези два хладилника. До края на деня такъв хладилник ще се инсталира и в столичното РЗИ и очакваме до края на седмицата, по мои данни, утре, Бургас, събота, ще се инсталира и такъв хладилник в РЗИ-то в Бургас. По отношение на въпроса ви, свързан с това дали ваксината ходи при хората или хората ходят при ваксината, всичко зависи от групите, за които говорим. Ако говорим за първа фаза на вакциниране, която е медицински персонал на лечебни заведения за извънболнична и болнична помощ, ваксината стига до лечебните заведения. Тук са директорите на Военно-медицинска академия генерал Мотавчиски и професор Балтов на болница Пирогов. Те са осигурили също генерал Мотавчийски за нуждите на Военно-медицинска академия на територията на цялата страна такъв тип също фризери, които да съхраняват тази ваксина, професор Балтов съответно за Пирогов, директорите на лечебните заведения в София и в страната също ще осигурят такива хладилници, някои от тях вече имат, където имат вирусологични лаборатории, те ще бъдат изпразнени, трябва да бъдат почистени, да отговарят на всички изисквания на законодателството за съхраняване на ваксината при определени условия. Ще се изготвят списъци от лечебните заведения на служителите, които са на първа линия, които искат да бъдат вакцинирани, и в този случай ваксината ще се прави в лечебното заведение. По отношение на останалите специалисти,
които са в доболничната помощ, извънболничната помощ, денталните лекари, магистър-фармацевти, помощник-фармацевти, помощен персонал. Тези вакцинации могат да се извършват от общопрактикуващите лекари. Професор Гигов ви каза, че в Националния вакцинационен щаб е заместник-председателя на Националното сдружение на общопрактикуващите лекари в България, доктор Брънзалов. В непосредствен контакт сме с тях. Знаете, че целият имунизационен календар на България с всички ваксини се извършва от личните лекари. Всяка една ваксина ще се поставя от лекар, защото той трябва да прецени какво е здравословното състояние на пациента и да постави тази ваксина и да отрази по съответния разписан начин в Националния вакцинационен план как е извършена и съответно какви са да постави лицето в списък, че е извършена такава вакцинация. По отношение на въпроса, касаещ останалите фази, потребители и персонал на социални институции, педагогически специалисти и персонал на ферми за отглеждане на норки, в тези случаи по предварителен план възнамеряваме ваксината да стига до хората. Защо персонала на фермите за отглеждане на норки е преди възрастните групи? Доцент Кунчев ще ви отговори какви са рисковете за персонала и защо попадат в тази рискова група преди възрастните хора. Възнамеряваме да бъдат изградени и мобилни екипи, които мобилни екипи да бъдат да покрият нуждите на цялата страна за достигане на ваксината до хората. Пак държа да подчертая нещо, което искам да бъде ясно казано, че целият ресурс на държавата ще осигури и ще гарантира достъпа на всеки един български гражданин до ваксина. Няма да има пожелал български гражданин да бъде вакциниран, който да не получи информирано съгласие за това, да избере ваксината, която иска да получи и тя да му бъде доставена. Това е гарантирано за всеки един български гражданин. Господин министър, един въпрос от Марица. Може ли да отговорите на въпросите за инкубационния период? Как ще се избегне това хората да се вакцинират, докато са в него? Това е един от проблемите, който съществува за всички ваксини, не от медицинска гледна точка. Това, че сте в инкубационния период и през това време ще е добре направена вакцинация, до нищо по-лошо няма да доведе. Само ще доведе до това, че ще бъдете склонни чисто психологически да препишете на ваксината причините за боледуването. Това няма как да бъде избегнато и го има и при други. Разбира се, всеки един гражданин, ако желая, преди това може да се тества и с бърз тест, и с PCR, но то не е необходимо и няма да бъде правено масово. По отношение на доставката на ваксината, само нещо, защото ми се струва, че не сте наясно. А ваксината на Pfizer, която изисква минус 70 градуса съхранение, се запазва в тия 70 градуса до момента, в който почва разпределение. Оттам нататък тя има 5 дни срок, в който може да съхранява на нормална температура от 2 до 8 градуса, така че преди прилагането на хората тя ще се съхранява в тези условия, най-вероятно при общо практикуващите лекари. Добър ден, Екатерина Катрачева, Дарик Радио. Имам един такъв въпрос във връзка с информация от преди дни, че Европейската комисия предоставя на националните правителства при сключването на вече договорите, двустранните с производителите, да решат дали ще освободят от отговорност производителите на ваксини. Съществува ли такъв въпрос, такова искане от страна на производителите и каква ще е политиката на българското правителство? И имам един въпрос, свързан с хората, които вече са се възстановили от COVID-19. И то е, защо е необходимо такива хора, които правят тест няколко дни след края на карантината, 14-дневната, да се подлагат на втора карантина. Казвам го не случайно. Има в близкото ми обкръжение само няколко такива случаи и то теста е правен, да кажем, в единия случай по препоръка на личния лекар. Тоест трябва да има някакъв протокол, явно, яснота. Какво се препоръчва на възстановилите се хора, защото има информации за това, че до 3 месеца фрагменти на неактивен вирус могат да се засичат от PCR. Въобще каква ще бъде препоръката и протокола за възстановилите се хора и те влизат ли в статистиката на новозаразените? Благодаря ви за втория въпрос. И аз имам приятели, които боледуваха с доказан PCR тест, бяха в изолация 14-дневна. След това по политика на съответната фирма, в която работиха, бяха извършени PCR и отново бяха поставени по 14-дневна изолация заради положителни PCR.
До края на годината ще имаме решение по този въпрос. Разсъждаваме повече от две седмици. В момента нямаме категорична европейска препоръка, че трябва да бъдат освободени от 14-дневната изолация. До края на годината ще имаме решение по този въпрос и ще бъде променена нормативната уредба в страната. По отношение на първия ви въпрос, България не сключва договори с нито една от фирмите. Договорите се сключват от Европейската комисия на базата на решение на Народното събрание, което сме го описали в самото начало, като то е ратифицирано с закон. Споразумението, с което Европейската комисия се упълномощава да предлага на участващите държави членки да сключва от тяхно име предварителни споразумения за покупка на ваксини. Безопасността и ефективността на ваксината е приоритет на Европейската комисия и Европейската агенция по лекарствата. Тъй като пише предварителни и имаше упоменато, че ще има и двустранни, затова ви питах и само един уточняващ въпрос, свързан с възстановилите се хора. Може ли някаква препоръка, поне сега, ако не то официално разпореждане, явно казахте до края на годината, когато не е задължително да не си ли правят хората? По-добре да не си правят PCR след карантината. Има ли, може ли да дадете препоръка? Нормативната уредба, която е разписана от мен, ясно и точно е казано, че след изтичане на 14-дневната изолация, този пациент не е заразен и може да се върне на работа. За пореден път ще обясня пред вас, че в някои случаи в носоглътката продължава да се намират олигонуклеотиди, т.е. части от вирусната РНК, които се позитивират при извършването на полимеразно-верижната реакция и това води до позитивирането на PCR теста. Но тези хора не са заразни, т.е. тези хора не могат да заразят друг човек. Или нека да го кажем така, по данните, които към настоящия момент има в науката, ни дават право да ви кажем това, което казах към момента. Господин министър, въпрос от Марица. Не разбрахте, имат ли хората право на избор, коя от 6 или 7 ваксини да използват? Не, че нещо разбират, но знаете, ще почне едно ровене в Google, едно махленско клюкарене. И въпрос към доцент Кунчев. Отбелязахте спад, най-вече е видим в София град. На какво се дължи това, че има рязък спад в София град от 1-20-30%, области като Пловдив не мърдат в това отношение. Благодаря. По отношение на въпроса, който поставихте за избора на българските граждани, да, българските граждани ще имат възможност за такъв избор, за да изберат каква ваксина ще си сложат. Пак казах, принципите на вакцинацията, които ние ще от самото начало говорим и това е политиката на целия Европейски съюз. Ваксината ще бъде безплатна за всички български граждани, тя ще бъде доброволна и съответно доброволността предполага възможност човек да си избере. Това, което обсъждахме снощи с представители на Националния вакцинационен щаб, че когато дойдат повече ваксини на територията на България от различни групи, ще бъде необходимо да създадем и етична структура, която да може да вземе решения, които да предложим на българските граждани. Знаете, че в такъв тип етични структури са включени представители на пациентски организации, на вероисповеданията, ще включим и представители на вас, медиите, за да може процеса по избор на ваксината да е максимално прозрачен, за да може да виждате и вие да имате достъп до цялата информация, за да можем да кажем на хората, предлагаме за тази група тази ваксина, а човек да има възможността да избере коя ваксина иска да си постави. Предлагам да дадем думата за кратко на магистър фармацевт Богдан Кирилов да обясни целият процес по регистрацията и безопасността на ваксините, за да разберете как тече той в неговите фази, за да могат и българските граждани да чуят, че приоритет на българското правителство е ваксината, която ще дойде на територията на България, да почне да се прилага на българските граждани след като има регистрация, която да гарантира нейната безопасност и ефикасност. Заповядайте.
за София. Да. Не търсете някакви много дълбоки причини, защото просто различните региони са в различен етап на развитие на епидемията. Там, където тя е почнала малко по-рано, е протичала малко по-интензивно, разбира се, по-рано ще започне и спада. А и другото е, разбира се, спазването на мерките. Но няма как на този етап да кажем защо в Кърджали е толкова, в Габрово толкова, в София е друг. Важното е, че общо за страната вече се вижда това плато и лекото намаляване. Стандартно, за да се стигне до разрешаване за употреба на един лекарствен продукт, се преминава през няколко фази, които са строго контролирани от много институции и независими експерти. Първата е предклиничната фаза, в която се правят лабораторни изследвания, след което преди разрешаването за употреба се минава през три фази на клинични изпитвания. Първата е при здрави доброволци, втората е за уточняването на дозата и третата фаза са по-мащабните клинични изпитвания с голям брой участници, както и доцент Кунчев каза, 20, 30, 40 хиляди участници има в трета фаза от клиничните изпитвания на тези ваксини. След като Европейската агенция направи детайлния анализ на цялата информация, тя дава становище, на база на което Европейската комисия издава разрешение за употреба. Тук нещата не спират. От тук нататък продължават допълнителни постмаркетингови изпитвания, които са както за ефикасност, така и за безопасност, в които процеси сериозно участие имат и регулаторните агенции. След издаването на разрешението за употреба на продуктите, които се разрешават по централизирана процедура, Европейската агенция публикува и оценъчен доклад. И ще се върна на вашия въпрос по отношение на избора на пациенти с едно допълнение на това, което каза и министър Ангелов. Все пак това са лекарствени продукти по лекарско предписание. Един човек не може самостоятелно да вземе решение за себе си, коя е най-подходящата ваксина. Затова е изключително важно лекарите, на които от всички социологически проучвания се показва, че гражданите най-много вярват. Когато е имало въпроси на кого вярвате, винаги на първо място са лекарите. Така че тази информация професионално трябва да стигне до лекарите. Те най-добре познават своите пациенти и на база на тази информация да вземат решение за конкретния пациент, коя е най-подходяща ваксина. Добро утро. Два въпроса в България ОНР. Първо, ще получат ли медиците, които по-късно са се включили на първа линия, своите допълнителни 1000 лева? Казва се от Монтана. При подписване на договор между Здравното министерство и болницата са били включени определен брой медици. От ноември месец обаче с повишаване на заболеваемостта се включват още и те не са получили своите допълнителни 1000 лева. Извинявайте, може ли аз да добавя един въпрос по отношение на вакцинирането? Понеже парламентът одобри България да участва в споразуменията за 4 от ваксините. Ако някои от другите 3 получат разрешението от ЕМА преди това, има ли механизъм за реакция? Ще отговоря на двата ви въпроса. По отношение на първия ви въпрос, запознат съм със случая с Монтана. От 1 ноември всички договори с лечебните заведения, с центровете за спешна медицинска помощ и с всички участници, които са в системата на здравеопазването, където имаме служители на първа линия, ще бъдат анексирани, ще бъде увеличена бройката на служителите, които имат право да получат по 1000 лева, така че в случая с Монтана и с Поморие и с други градове, които показахте, на практика е решен. Сумите ще бъдат получени до края на тази година. С увеличаване обхвата на служителите на първа линия, страната, държавата изразходва над 80 милиона лева за осигуряването на тази мярка. По отношение на втория ви въпрос, свързан с ваксините, останалите, които са в портфолиото от 7 ваксини, както знаете, вече се говори за осма ваксина, която се обсъжда на бордовете, в които участва директора на Изпълнителна агенция по лекарства в България. Когато бъдат готови договорите с останалите 3 ваксини, те отново ще бъдат входирани в Народното събрание, защото ние много държим да подходим отговорно към българските граждани. Знаете, че
с ратификация и решение на Народното събрание, то упълномощи Европейската комисия да сключва договори от името на държавите членки. Ние държим да запознаем българският парламент, респективно българските граждани, какви са договорите, които се представят за изключване, за да могат на българските народни представители да вземат информирано решение, което да касае сигурността и интересите на всеки един български гражданин в България. И още един въпрос, тъй като спада заболеваемостта, но оставаме на първо място по смъртност. На какво се дължи това? Означава ли, че не можем да осигурим навременна медицинска помощ на пациентите? Първото място на България по смъртност, което в момента се наблюдава, изследваме от първата дата, в която това се случи. Мисля, че беше 21 ноември. От този ден до ден днешен, всеки ден на ежедневна база следим случаите и анализираме какво се случва. Това, което на нас ни прави впечатление е следното, че в България се наблюдава се една тенденция, която като че ли отсъства в Европа, а именно провеждащото се самолечение на голяма част от постъпващите в лечебни заведения български граждани и отлагането на срещата им с лекар, който да може да осъществи навременното им лечение, навременната им помощ. Тоест, почти голяма част, да не кажа почти всички, които са стигнали до летален изход, в крайна сметка са потърсили много късно лекарска помощ. И на второ място, българското население, знаете, че ние сме на едно от водещите места в страната, в Европейския съюз по заболяемост от сърдечно-съдови заболявания. В крайна сметка, тези заболявания като придружаващи заболявания утежняват изхода от заболяването, което е коронавирус. В ситуацията, в която се намираме, това е резултат и от високата заболяемост, която наблюдавахме предходните две седмици. Очакваме с въвеждането на мерките, които предложихме и които бяха утвърдени на Министерски съвет и бяха въведени с моя заповед, тази позиция на България да се промени в следващите седмици. Извинете, още един въпрос, ако може от ПИК, във връзка с плана. Може ли? Във връзка с плана, районирането на страната, какво означава? Просто за прегледност е направено, за някаква методология или в този ред ще се доставят ваксините, защото пише индикативно райониране на страната за доставка на ваксини. Ето, картата. Не. Това са числата, които виждате, сме ги сложили за по-голяма прегледност. Това не означава никакъв ред. Това означава, че в този район, да кажем в район 1, в който включва области Видин, Монтана и Враца, отговорник за изпълнението на задачите по плана е РЗИ Враца. Тоест, ние максимално много делегираме и на съответните области възможности за логистика, защото очакваме всички да се включат активно в битката с COVID. Искате да зададете въпрос? Да, благодаря ви. В понеделник ни казахте, споменахте конкретно Pfizer в контекста на подготовката с хладилниците. За някои от другите ваксини изисква ли се допълнителна подготовка? Отговорът е да. За ваксината на Модерна се изисква осигуряването на хладилници, които по предварителна информация към настоящия момент трябва да поддържат температурен режим минус 20 градуса по Целзий. Тези хладилници, които в момента закупуваме, могат да поддържат температурен режим от минус 70 градуса плюс минус 10 градуса, което означава, че за ваксината на Модерна, тогава, когато имаме договор, към момента все още няма договор за нея, трябва да започнем да създаваме допълнителна логистика и за нея. Извинете, може два уточняващи въпроса. Служителите на МВР към коя фаза спадат, тъй като към трета предполагам. И също така хората, които са прекарали COVID-19, ще могат ли да се имунизират и те? Няма, предполагам, още яснота колко е дълъг имунитета, но те подлежат ли на имунизация? Служителите на МВР попадат в групата на хората, работещи в ключова инфраструктура. Това са службите за сигурност, службите доставящи вода, ток, храна и така нататък. АЕЦ Козлодуй, например. Има такъв списък на всички тях. Така че те ще бъдат имунизирани точно в тази фаза. Вижте,
фазите сме ги посочили, защото в момента не е ясно коя ваксина точно кога ще дойде. Възможно е някъде в между второ и трето тримесечие изведнъж 5-6 ваксини вече да са налични и да дойдат някакви количества. Така че целият наш процес на вакциниране ще бъде свързан с това с какво разполагаме към момента. А втори въпрос беше... Въпрос беше дали хората, които са преболедували вече COVID-19, подлежат ли и те на вакцинация? Ето това е много интересен въпрос, на който за момента не можем 100% да отговорим. Няма никакъв проблем те да се имунизират и лично моето мнение е, че това би било добре, защото ние не знаем колко е продължителен имунитета след преболедуване. Благодаря много на всички. Приятен ден!